Всичко, което трябва да знаете преди да посетите емблематичният хотел Азолит в Тулун. Първо, освен ако не сте готови да платите космическа сума за нощувка в бохемски стил, примирете се, че ще минете само с посещение. По този начин пак може да се насладите на мястото без да опразните портфейла. Ако главно искате да си правите снимки, посетете музея, чиято постройка и интериор са наистина вдъхновяващи. Входът е $27, но е безплатен за гости, които вечерят в ресторантите. Най-забележителна беше атмосферата в ресторанта Кинтел, където може да резервирате самостоятелно гнездо. Това удоволствие струва $700 за гнездото, плюс минимална консумация от $195 на човек за храна. Ние избрахме Monkey Nest с 360 градуса панорамна гледка, която беше невероятна по залез, но винаги можете да резервирате така нареченият Sunset Experience за само $50, което ви дава достъп до руфтопа с диджей, може да поръчате напитки от бара. Като алтернатива може да вечеряте и в другия ресторант на хотела, който е микс от японско-мексиканска кухня и храната е наистина страхотна.